В някои случаи имате ниска заплата и няма допълнително заплащане, но в други имате ниска заплата и доста високо допълнително заплащане. Така че наложи да съберем допълнителна информация, която вече събираме. До края на месец март ще има решение на Министерския съвет, което не само ще балансира между различните институции каква е ситуацията, но също така ще балансира и какви са нивата в дадена институция, защото в момента също има много големи различия между младите специалисти и опитните специалисти. Някъде разликата е по-малка, на други места разликата е огромна. Това също трябва да се балансира и това е част от задачата, по която работим в момента.